Какво става, хора? Аз съм Стефан Колев и вие сте с втори епизод на поредицата на Гарио. Слаб или силен? Добре, почваме с името Чипс. Нека да е Чипс. Хайде, Чипс. Айде да те видим. Както видите, тук съм правили някакви нови неща. Теорите защо ми цепи така? Добре, както и да е. Надявам се да ви са харесали вчерашните ми 4 клипа, които качих. Защото мисля, че могат да сте ви харесали, защото... Теорията също не ме изяжда. Добре, както и да е, това не ме интересува. Ауч. Да. Ще използвам някакъв скин, например. Айде, така. Ара? Гати бога. Добре, конектвай. Love Agario. Hate. Махай се. Please, Ghost. NASA. Добре, ето ви, сега съм с скинът на NASA. Днес може да снимам влог. Мисля, но не е сигурно. Извинете, ще позирам клипа. Както и да извинете за позирането. Нищо много ми цепи, не знам защо. Вижте. И сега не ми цепи. Какво е това? Р. Какво е това? Мун. Добре, давай. Давай. Добре. Ту. Аре, върви ту. Защо тази игра ме мрази? Няма си я представя просто. Давай, сега ще се с друго име. Айде да сме. Мун, айде. Мун сте видяли клиповете. Днес мисля, че имах 11 показвания, вече едни са абонирали за мен, който се абонирал, му благодаря доста. 11 абоната все пак не съм малко за начинаеш като мен. Не знам защо изобщо. Айде, бара. Ооо! Не можаха да ми дадат. Аре, с тя ми цепи! Бък, лак, каквото и да е. Искам да се... Хайде бе. Арба, давай гол! Както видите, няколко вече дни не качвам на FIFA, прецака ми се. Трябва да си я сваля пак. Ако забелязвате, че винаги съм с различен отбор, не се чудете, просто аз я изтривам и пак я качвам. Добре. Давай. По дяволите. Но мразя тези рекламки. Просто се показват навсякъде, на всяка игра, която играеш. Аре бе. Банана. Добре, давай. Аре бе. Давай. Давай. Ти чупа. Вау. Давай. Днеска, не знам колко клипа ще кача, най-много 3 или 4 клипа, даже много са 2, не знам, защото... Не знам, имам работа. Да. Добре, от тук, извинете, ще позирам. Така, извинете за позирането. Стой малко. Какво става, Така, нещо се прецака. Нещо се прецака.
Аз ще сте рекламки, бе! Дай. Аре, бе. Давай. Аре, бе. Арба. Тази двете исках. Тази двете. Дай. Дами и господа, читаме. Аз правя тези ливове, защото ми харесва и снимам, когато си искам, защото... Уау, давай, той! Охо! Са толкова малка. Помощ, пич. Да. Махай. Бегето. Тук па не може да свърши светара. Там давай ни! Рис, няма за да ще рисарча ти. Помощ, пич, то му ме за да май, не знам. Давай, ето, оранжевия. Той веднъж къв стана. Айде, не. Ще се сгъчкам, няма да ми дадеш 6. Синя. Давай, бе. Ето. Не, какво ме примами, бе? Както и да е, хора, мисля да свършваме с този клип. Надявам се да ви е харесал. Чао! Здравейте, хора, благодаря, че гледахте този видеоклип. Надявам се да оставите по един коментар дали искате продължа да направя още епизоди на тази игра или на други игри. Извинете, ще казах по-бавно. Може да оставите по един коментар дали искате да продължа тази поредица на Агарио или пак да снимам на други игри, на FIFA или така нататък, да лайкнете клиповете ми и да се абонирате към каналът ми. Чао, пак повтарям, абонирайте се, спешна нужда.